Кирилл и Методий, Никола Фурнаджиев. Не слънцето, поярко си издига, събуждаш те с радост и купнеш. Днес празник е на българската книга, която ти обичаш да четеш. Създадоха я Кирил и Методий, светликът бе ни тя през векове. Към свободата някога ни води, сега към нови истини зове. А слънцето възлезе сред простора, градът ликува, люлят с цъфцят. Ти тичаш на училището в двора, другарите ти дето изтълпят. Напред потекли, стях под знамената. Издига я, приятел и бади, с книгата, не с твоя земята, дори небето с чудните звезди.